Че няма ръчна. С офроуда сме в лека пауза, защото започва дрифт сезона, но през това време ще гледате как правя това Pajero. Защо не апгрейдваме старото Pajero, а започваме с това? Първо, защото е с раздувки като на старо BMW E30. Моето Pajero е с 2.5 турбодизел двигател. Оказва се, че Pajero-та с 2.8 турбодизел двигател с много по-здрава кутия, раздатка, кардани, диференциали, полуоски. Абсолютно всичко им е доста по-голямо и още по-интересното е вече, когато се поразрових, е, че всъщност размера на короните на диференциалите на това Pajero са като на 3-литровия патрул, който е, нали, така да кажем, машина с доста здрави железа от завода. Ще започнем с смяна на двигателя. Естествено, в момента правя адаптор кит, с който да куплираме LS-а с заводската кутия и раздатка. И в последствие ще виждате как доработваме това, което джипа поиска. Няма да виждате един мега проект, който се прави 2 години и излиза да кара, а ще виждате проект, на който първо му се прави нещо, тества се, първото нещо, което заде багажа, се доработва и апгрейдва и така ще виждате в процеса на правене, каране и чупене, как този джип ще стане, нали, нещо много сериозно. Хората казват, като решиш да правиш нещо тъпо, да се слушаш винаги в гласа на приятел. И онен ден, като се возихме, и Гоцката каза, че джипа ми е слаб. И аз, нали, винаги държа свестни и близки хора около мене и реших да му вярвам безусловно. Затова веднага реших да си купя М57, най-добрият мотор за офроуд. Защото всички в коментарите и всички патрули карат с М57, реших да си взема най-добрата му версия, а именно LS. За да имат шанс всички патрули, както се казва, съм си взел най-слабата версия на LS, а именно 5.3, който е там 320 коня от завода, но, нали, с леки помощни средства ще го добутаме до 370-80 черестина, ако имаме късмет. Ще сложим всичко ново, гарнитури, сегменти, лагери и прочее, но съм направил нужните измервания, мотор е в добро състояние, може да бъде изкара в гората няколко сезона бой. Та М57-ата ни, макар и да е най-слабата версия LS, нали, ще получи нужните си жокери. Това, което сме си купили, е отново на Brian Touring Racing, за мен най-добрата марка за тия работи. Има разпределителен вал, който е от трък серията им, така да се каже, който дава най-много среда общо взето от всичко останало. И усилени пружинки, не двойни, защото на тези точно глави двойните пружини прекалено много опъват стъблата на клапаните и се случва да се късат, но по-силни пружинки за нужния лифт на този вал и най-важното хромоли пръчки, тъй като с повечето лифт по-твърдите пружини и обороти, заводските пръчки някой път се кривят, а това е такъв нужен апгрейд. И друго, по-интересно, този мотор заводски има ванус. Вануса обаче на този мотор не е нещо успешно и е доста проблемно. Налага се да купим ангренажен капак, който няма тук ванус. Но много интересно, когато имаш две турбини, трябва да имаш дренаж за маслото. Та модела с два дренажа за маслото, ако решиш да го направиш някой ден Twin Turbo джипа, ние нямаме такива планове, струва само $5 повече. Та реших да го купя такъв, защото you never know, нали? Може и да дойде такъв ден след 2 месеца. Сега, много хора, като чуят LS, имайте в предвид, LS има и по 300 коня, има и по 1000. Нали? Това LS е много общо наименование. Тук ще използваме по-слаб двигател, защото в офроуда и това, което смятам да правим, няма нужда от такава сила. Очаквам двигателя да бъде до 400 конски сили, тъй като не смятам, че има нужда от повече. И разбира се, и проима ли нужда, аз съм човека, има мотори, веднага може да направим
един бърз слап за нещо по-силно. И другото по-интересно това лято, Арсо си купи двуврата G-класа, която вече ще има епизоди и оттам и ще виждате, тя ще бъде много по-сериозен джип. Добър ден! Започва едно ново приключение, ако може така да го наречеме. Така че днеска се откъснахме от работа, както обичаме да правиме. Закачили сме пикапчето, ежедневката с платформата и се запътваме към Пирдоп да видим какво ще си натовариме тук. Моята G-класа, дългата фаза, колкото и да си я харесвам, колкото и да се обичам, не е най-добрата фаза офроуда, който почваме да караме лека по лека. Тъй, че взехме мерки, напазарувахме най-хубавата, най-добре подготвената джипка за гората в уникално състояние. Затова просто отивам, закачил съм платформата. След малко, като стигнем, ще ви я покажа. Това е покупката. Както виждате, без мостове, без двигател, без кардани. Единствено съм оставил раздатката. Още даже не съм сигурен дали ще се ползва тази раздатка, но на тази G-класа, на 460 раздатките въртат на обратно предния мост и това може да е в полза, ако ще се ходи път редукторни мостове. Като цяло джипката е преживяла доста. В смисъл, наистина е ужасна, но по-евтина G-класа с софийска регистрация, такава, която не трябва да ходи в КАТ, не успях да намеря. Купето има си типичните G-класови проблеми, но вярвате или не, не е толкова крайно зле. На много места е намачкана и натисната, но ние така или иначе ще гледаме голяма част от това нещо да се уреже. Рамата ще си я оставиме в голяма цялост, колкото се може повече. Всъщност не знам дали ще е колкото се може повече, може до тук да се прекъсне. Много работа чака. Със сигурност трябва да се отдели купето от рамата. Тегавня, малко тегавня. На всичкото отгоре и с десен лампичове. И това ще трябва да оправим. Честно казвам, съм се качвал в такива, които изглеждат и по-зле от тази. Тъй, че не е крайно неприятно. Тук естествено е малко така изкорубена. Целта за мен за тази джипка е да се гони тегло, да е по-лекичка вече. Сила може би 4-500 коня, обаче бензинови. Не искаме повече дизел. Ще се гони тегло, ще се гонят сравнително големи гуми, евентуално редуктори, евентуално койловери, но със сигурност ще е много работа. И се чудя много да няма режа, да я правя като пикап, както е примерно на Иво. Ето тук по този контур. Да се уреже цялата. Така и така тавана е ужасен. Директно да се изхвърля. Това е за сега. Чао! Какво правиш? Не гледаме това с камерата! Това да не е да има... да не падне лудия! Как е горе? Клати се малко. Дай втора, бе! Как беше гора, Йорк? Топ. Как вози? Идеално. И малко по-рад леко. Долу, бе! Дака ти ръба на... Не, там ще да хапа на ръба! Не, бе, луния, бе! Панцата не е там, бе! Чакай се, аз ще дам назад, стой! Леко!
диски, бе! Не, без да искам, чакай, без да искам. Там виждам на жълто, виждам там. Да, не, вътре. Това е. Много е смотан, бе. Дай. Бате, трябва да подострим гириците. Абе, дай задна първа и го намуши. Арен, какво да ми покажи? Не мога го ставя. Още една клапет. Обуслите, Както знаете, си купихме мотокар. Сега има един много сериозен проблем и това е, че сме зависнали на около 100 члена в YouTube канала ни. По принцип не съм по тия неща, но ако станат 200, ако станат 300, ви обещавам да направим нещо, което си струва с ягуара, мотокара и джипката. Сега няма да спълваме, но окей, може и да е с джипките, защото нали първо трябва да го обърнем по тавана оттам с единия джип и после. Нищо, то е само леко, така, леко. Айде да видим дали има стимул, ако станат, в момента в който станат 300 членовете, ще има бонус клип с ягуара и офроуда по средата на лятото. Да не видите, че офроуда не е спрял. Мерси много пак на спонсорите, мерси на членовете, мерси, че купувате мърчани и така, не спирайте да гледате.